Давай. Здравейте, хора! Ние ще играем Fortnite, защото сме ботове и добре дошли в днешното видео на Иван Бананчето. И здравейте, хора, абонирайте се, лайквайте видеото и днес ще играем И Ranked кой иска Reload. да играе с нас, да изпраща покана на Никола 2014 или на... Ще види. Напишете си отдолу в коментарите и си напишете никовете. Ето, първото. Както виждате, ние сме Elite, Champion и Unreal. Да. Да. И така, момчета, къде скачаме? Ми къде ти искате, аре... Paradise Mode. Paradise. Да те гавем, да те гавем. Ги те гавей му. Давай, отиваме в Paradise. Давай там да Не, гърбим пиратки. вие ходите там, аз отивам на близо, защото там няма При мен хора. скочка 150 човека. И при мен 2 милиона 660 хиляди 666. При мен... Лама на дърво, момчета, да знаете. 66? Иване, от нормален чест, виж ми го такъв е. Ей, сега ще хора, чакайте да намалят, че големи неща са. От един чест... Сме лута. От един чест ми даде... Legendary Havoc. Хора, Да. ако не видяхте, Legendary Havoc Никола има. Добре. Как... Който е Никола да каже аз. Аз. Който е Стефан да каже аз. Аз. Аре, хора, трябва да ги запомните. Давайте. Аз съм учителя по български. Добре, че Стефчо не го видя това, което аз го виждах. Тук има лама. Екзотик са панове? Не, тук има лама. И знам къде има синчест. Не, на едно Бот. кръфе, момчета, на едно кръфе, давайте. Ще го убийте. Добре, сега идвам. На 3 кръфе. Не би някакъв друг. Така. Се тая. Абе, хора, вижте му лута. Видяхте ли му го? Ако успяхте да видите, пишете в коментарите. Той няма да го просто. Тук има лут от лама, който... Дабе. White. Хора, виждате ли какви сме ботове? Трябва някой да дойде да ни помага. Да. Освен мен. Иначе... Освен мен. Аз сега, защото нямам никакви оръжия за това. Да, понякога е така. Благодаря. Моля те ли взима импулс? Благодаря. Брат, ти си бахте глухи. Брат, оставихте ги тук, бе, тъп. Къде, Ето ги, бе. там на при Сляпли грапъра, имаш на ухото. там къде ти махнах грапъра има 2 грапъра. Оле. Брат, аз тактикал. Виж Къв ми тактикал, лоута, епик ли? Стефчо. Не. Вау, виж ми лоута. Вау, нали? Стефчо. Аз малко съм префармил с лута. Браво на теб. Нали имаме епик халова. Мина ще го пуцат. А ти не ли снимали, бе, лош? 30 white, 60 white, 30 dead. Абе, лош, ти наистина ли снимаш, бе? Ко бе? Наистина ли снимаш, бе, глух? Да бе, снимам бе. Добре. Са видите в видеото. Кога? Така. Утре. Какво правя? Сигурно. Добре, утре в училище ще Утре в видим. училище. Утре е събота. Утре е събота първо на първо. Да. Той ти каза утре в училище, така че Иване... Аз съм казал. Не, Иван ти не е си. казал. Не съм Казал, казал. казал. Не съм казал. такива. Не го казвам. Не съм казал. Ти сляп ли имаш на ухото? Не, брат, имам сляпнах. Да не казвам. Не, няма да го казваш, ти ще ме баднат. Да. Знаеш това не го... Знаеш какво можеш да го кажеш, нали такова? Нали чая го казват това? Казват такива неща. Баднат ли го? Не. Ета, брат. Той е по-такъв плеер. 24 да поема. Аз съм махам, че при мен има някакво прота. 24 лайт му набих. Не знам защо не ми стреляш в помпата. Но как се да? Окей. О, фейс банана падна.
Това не е наш приятел, Фейс Банана, това е друг. Така. Много лайте, брат. Ще вземам бандажите, докато не намеря блузки. Да. Ма аз го взех просто. Взех го. Мога ли ма пистола да видиш как се игра с пистол? Знаете ли какво взех? Да, са. Знаете ли какво Ама взех? не, задръж си го. Мамут пистол. Съвсем майка ти е пистол. Нали? Брат, ай спри се да говориш глупости. Аз имам право да говоря глупости. Що? Що вика, брат? Защото искам. Никой не ме е забранил. Цак. Няма да Ще взема. ми взе половината пратка. Аз Не съм ти взела лута. Нищо не съм ти взела. Ей, там при другите пратки има хора. Дет. Момчета, аре, правим 1000 абоната и ще имам... И пускаме второ видео. Да, бе. И какво? Да, бе, брат, аз до 1000, знаеш колко имам? Какво ми стана с екрана, бе? Хора, какво ми става, бе? Брат, Дете! Хора. При мен! хора, виждате ли какво ми става? Степчо, не Ами мога! ако беше да убил, бе! Не мога! Виж на Хора. съм! Хора. Колко се неща, падна? бе. Големи неща, да. Ба! Добре, убих го. Ама хора, вижте какво ми става с екрана. Ако на вас ви се е случвало така, чест в коментарите. White. 26 лайка набих. Хора, Не погледнете. мога. Не ми става, бе. Ето, спира да такова. Окей, хора. Правим топ 2 тази игра. И трябва да се абонирате и да лайкнете това видео. Те не са знали да е топ 2. Трябва да е топ 2. Трябва да е топ Да ни 2. вдигне много. Иван, хора, сори, ще взема лут, защото нямам с това да се защитавам. Няма проблем. Взимай. Трябва ми бърз трайфъл. Хора, вижте какво ми е с екрана. Кой ти е с екрана, бе? Гуд. Нищо, бе. Единият дете, другия е 120. Убих човек. Ама виж, човек. Погледнете, хора, кажете ми. Това нормално ли е? Виж как ми се вие екрана. Аз те виждам. Изчекай. На видеото момчета ще видите какво ми е с екрана. Аз така не мога да ги стрелям, брат. Не. Не е възможно това. Просто не е възможно. Като правя видеото ще видите какво ми е с екрана. Да не казвам. Пичи ми взе Legendary Кавука и е в зоната. Там където Стив човека трябва да го решим, защото ще те Някой едно. видя ли как най ботнаха? Да. Не, аз не. Нашия поне е добър. Няма патрони. Така, ай тук хора има. Дете. Много е гадно хора. Не, част. дете. Не бе, моля се бе, не бе. Аз тям пак го звън. What the fuck is this? Пичи не ми е взела и пикла мута. Хора, много гадно. Не ми да взем повече неща. Скоро ще прата видео как играя турнир. Ще играеш турнир ли, бе? Да бе. Добре. Сори, че не успях за FNCS да вправя видео, ама... Следващия FNCS влизаш и снимаш. Ще пробвам. Опа и тук. Момчета, ако не ни вярвате, ние сме на... Аз съм... Всички от тук сме на 10 години. Не, наистина. Да, така е. Те знаят хората. Но малко е, не знаеш. Да бе, аз даже не го видях къде е заради тази камера. Да, аз го хитвам. Той не умира. Ако хората искат да чуват песни, сега ще им пусна от TikTok. Не. Добре, няма.
Не там отиваме сега. Ако не вземат и двете пратки, Така, аз стоям на другата пратка. остави едната. Ще оставя. Ма там има хора. Ще ти разчекай, само да кажа. Майкото тук. Ето са всички инджи китайски хора, бе. Гледай, Ох, Готю! Ами ако ще им помогнем с тези китайците, защото... Мен ме изгърбиха, 31 момчета. лайт. Мен ме изгърбиха, някой може да дойде. Аз не мога да съм умря. Ботка! Но ужасни са те. Не, сега. Айде, нашия дек. И да, хора, това беше видеото. Абонирайте се, лайквайте. Айде.